Казвам се Вилана Петкова. По образование съм психолог. Уча психология и когнитивна наука и това е нещо, което ми е страст. От септември съм учител в Горна Малина, в СОУ Христо Ботев. Моето училище учат 350 ученика. Няма достатъчно голяма заинтересованост към конкурси и извънкласни дейности. Това общо взето е нещо като проблем в нашето училище, защото учениците трябва и да имат повече изяви, за да добиват по-голям опит и за в бъдеще това ще им помогне. Не знам, може би е нещо ново. Да, повечето не искат да се включват в нови неща, не искат да разнообразяват Ограничение. За мен беше фрапиращо ученик в 10-ти клас вече да знае, че е тъп. Това е нещо, което го знам и си е така. И това е обяснение да не пробвам нищо. Направи това упражнение, почти това. Аз съм си тъп, няма да го направя, няма смисъл. Никакво желание да го промениш. Сякаш това е някаква точно статична представа. Статична представа за себе си да имаш. На 15, на 16 е прекалено рано. Аз също мисля, че няма момент, в който трябва да имаш толкова ясна представа за себе си като тъп или умен, или справя се. Просто трябва всеки ден да актуализираш тази идея за себе си. И това е голяма борба. Опитай пак. Хайде да опитаме заедно. Хайде, опитайте вие двамата. Хайде опитай първо така и после така. Какво каза преди 2 минути? Че не можеш? Какво прави сега? Каква част от нашите ученици вярват? Голяма част не си вярват. Може би защото не са опитали. И не знам. Това е моята гледна точка. Там определено голяма част от учениците не си вярват. Ани, първият ми спомен от Ани е доста късен всъщност. Не от септември или октомври. Да, тя беше един ученик от класа ми, който познавам, който знам оценките му, знам му процентите, под 20 в тракера на начално оценяване, момиче, което закъснява за час, момиче, което отсъства често. Това знаех за Ани. След като си направихме екипа, който ще отидем, получих едно съобщение в Фейсбук, в което пишеше: госпожо, съжалявам толкова много, че не се включих. Ще съжалявам сигурно цял живот. Има ли някакъв шанс това да се промени? И това съобщение беше от Ани. Аз си казах преди месето си, ако отговаря на критериите, които сме заложили така или иначе, има свободно място за 9-класник, може да бъде и твоето. След конференцията в Бургас, нещата се промениха. Мислех, че не мога да се справя. Мислех, че и в Бургас мислех, че няма да се справя и казах поне 10 пъти, че не мога и се отказвам. След това в един момент, като си чуеш си името и някой ти каже браво за това, което си направил, и чувството е невероятно и виждаш, че с повече усилия можеш да постигнеш всичко. Забелязах промяна по-скоро в Ани, че взима по-насериозно вече училището, повече учи, участва в различни проекти, старае се да печели. Таня, доколкото знам, тя е представител на ученическия съвет. Те започнаха да се включват в извънкласни дейности повече. Какво друго? Станаха по-смели, по-амбициозни и има промяна. Макар че много хора не вярваха в мене. Много хора мислеха, че няма да се справя. И след конференцията в Бургас мисля, че им показах, че всъщност мога. И доказах, че всеки може. Стига да положи усилия. Няма нещо, което е невъзможно. Има само не искам, не мога. И това, което се чува и когато се вижда като модел, според мен влияе на другите в класа. Виждам го. Заразно е. Всичко е заразно. Моето усещане за училище е, че
има тенденция на поведение, мода в поведението и децата са жадни за нови поведения. Когато видят, че нещо е добро, действа за някой и те искат. Според мен успехът е заразен, защото когато един човек постигне нещо, кара и другите да поискат да го постигат. Ами ние разглеждахме много проблеми в училище и решихме, че това, че учениците не са достатъчно заинтересовани, това, че всички са праволинейни, всички просто идват за да правят глупости, за да се забавляват, не за да учат. И това, че не вярват в себе си е проблем. И затова решихме, че ще направим център и ще покажем на всички какво е чувството, когато отидеш на конкурс, излезеш пред толкова хора, пред жури, прочетеш и някой ти каже браво, някой оцени това, което правиш и колко е хубаво чувството. За проекта, върху него сега работим, участвахме заедно с Ани и госпожа Йоана Петкова. Ние го направихме за много малко време, много кратко време. Представихме го и ни одобриха. Ние бяхме много изненадани, защото за 2 дни успяхме да го направим и те ни одобриха. След което трябваше да отидем на защита в София при Харвардски клуб в България. Пред хора, които са учили в Харвард и се връщат, за да помогнат на други ученици. Там го представихме, бяхме се подготвили. Поне аз не бях много сигурна. Не знам защо, притеснявах се много. Беше ужас за мен, но излезнахме. Ани беше по-силната от мен тогава. Аз знам, че това се прави за училището, за нас и го одобрявам. И много се радвам, че точно Ани и Таня се заеха с това и спечелиха. И радвам се, че са от моя клас и се гордея с тях. И много съжалявам, че аз не участвам в него. И не отидох на конференцията в Бургас и всичко това. Успеха за един ученик е успеха е да излезеш и да кажеш аз мога, аз направих това, аз направих това, аз се справих. Въпреки всички трудности успях, въпреки всичко, през което минах, аз съм тук и знам, че съм го направила и че мога отново и отново и след всеки път ще се справим по-добре. И успеха не е в оценките или държането ти, успеха е в това, което си постигнал, в това, което ти си направила. Всъщност оценките не са важни. В смисъл, важно е какво знаеш, а не някакви си цифри. Или... Това е.